Бе, добър ден, аз съм Велислав. Днес ще играем Gangster Vegas 4, част отмъщаване на военните. Ще отида до военната база и ще взема военен хеликоптер и ще убиваме военни. Чакайте си лъгне едно бавно моторче. Аптечници, патрони да зареждаме. Тази пушка не знае, че има 120 000. Така, това ще си го купа. Охо, купи си го. Как? Това знае, че го купувам. Не тук, идиоти. Така. Имам ли кристали? Чакайте да пробвам. Не имам. Сега да си логнем едно бавно моторче. 13 000. Не е чак толкова. Извинявам се. Нати и на тебе, Нати. Селфи. Хо-хо-хо. Да го духаш. О, не, ченгетата. Чакайте, моля ви. Само да си полага на мястото и да бегаме към там. Охо, аз съм по-близко. Да го духате, свинета. Газ, дръжте ме за дръжката. Задеро я ма дръж. Ставаме колата си върви сама. Юпи! Дръж ма, задеро я. Газ. До дъпка мада фъка на колелата. Духате ченгета. Дрифт. Да, помощ. Гатус. Танк. Кросов мотор, помощ. Танк. Няма ли танк в тази загубена база, бе? О, не. Стрелват ни. Няма ли някой отворен контейнер? Ама защо? Няма ли да ми дадете да се изправим с лице с лице? Лице в лице, не с лице с лице. Ще ви отмъста да го духте синета. Синета ма. Ужас. Молите. Ще ви отрепам до смърт. Да го духте. Шампиони сме. Бе, няма ли военни, бе, къде отидеха тия тапаци? Охо! Слези от тук, казах, бе. Глачо! Се сачевия тия.